При положение, че първият мандат не може да събере своето мнозинство, ние сме готови да сложим ясна възможност българския парламент да избере правителство с втория мандат. Няма как в изпълнителната власт продължаваме промяната и ГЕРБ да работят заедно. Казват, че във втория мандат искат да направят правителство, това вече много пъти го натъртиха, с подкрепата на кой? Да назоват поименно с кой? Да отговорят на техните избиратели. Кого искат за партньори? Да ги посочат. Иначе ще излезе, че това са просто празни приказки, опити да се имитира някаква дейност и да се отиде юли-август на избори. И така, на фокус е съпредседателя на Продължаваме промяната и бивш премиер Кирил Петков. Здравейте! Здравейте! Взимам от думите на Борисов. Кажете с кого, както пита той. Това питат ГЕРБ от няколко дни. И за да преведа, с кого сте готови да преговаряте? Нека да очертая рамката, както аз я виждам и както ние от Продължаваме промяната Демократична България виждаме в този момент. В този момент сме в първия мандат, в условието на първия мандат, където ГЕРБ трябва да вземат своето решение. И има три пътя. Единият път е да кажат, искаме да направим коалиция с ДПС, БСП, потенциално ИТН, но ние знаем и всички българи знаят, че тази подкрепа идва с цена. Най-вероятно ДПС ще поискат енергетиката, с студените резерви на Доган и всичките тези филми, които сме ги гледали от едно време. ИТН, ние много добре знаем как те поискаха МРРБ, магистрали, пари също. И сега, ако се избере този път от ГЕРБ, де-факто България се връща в стария модел, който всички го знаем с всичките схеми през годините, според мен. Във втория вариант е да си говорят с нас. Но този вариант има също неговите ограничения и аз ги разбирам, че са трудни. Ние казваме, не може да подкрепиме с първия мандат и не искаме участие на ГЕРБ министри в нашето правителство, но искаме правителство. Не искате нито един участник на техни министри в правителство, което договаряте двете политически сили. Така, но това не е защото някой се инати, или аз не искам, или Христо не иска, или Асен не иска, а защото нашите избиратели ясно казаха, че ние имаме мандат да действаме с политиките, които ние обещахме. Ние никога не сме обещавали, че ще има коалиционно правителство преди изборите и няма как сега да изведнъж да се отметнем от тези си обещания. В тази гледна точка ние не можем да направим... Това са нашите две ограничения. Но, къде е ключа? Ако те все пак решат да видят какво правителство ние ще направим, тук може да се влезе в разговор за политики. Защото те правителства не се правят, за да е някой с някой. Тези правителства се правят, за да се свърши някаква работа. И сега, аз това, което виждам в последните тук дни, някакви изявления всеки прави от някакви студия. Според мен, ние не искаме да им вземаме техния мандат, защото те са на ход. Но според мен много разумно, ако те искат да видят, що за правителство ние сме готови да предложим, могат да ни поканат на среща. Ще отидем. В които да кажем, вижте, ние искаме тези и тези неща да се случат, в такъв срок. Не е казано, че срока трябва да е 4 години. Може да е срока до влизането на България в еврозоната. Аз вярвам, между другото, че това е абсолютно постижима цел. И Шенген, разбира се, не мога да се отдалим от Румъния. И тогава да преценят, искат ли модела БСП, ДПС и ТН, който е единия вариант, или искат да видят какви са политиките и дали са готови да подкрепят тези политики. Аз не бих дал празен чек на никой. Така че предполагам, че и те не биха ни дали на нас празен чек. Но за да видят какъв чек ни дават, те трябва да разберат какви... Ние видяхме законодателството, но сега трябва да се види какви са политиките, които нашето правителство на малцинството би предложило, да видят дали тези политики звучат в синхрон с тяхната програма и тогава да решат дали искат да го подкрепят или не. Те говорят за механизъм за контрол обаче, за да не арестувате, цитирам утре, някой като Слави Трифонов, например. Да. Това беше пак метафора на Борисов. Да, контрола, ние сме парламентарна република. Ако искат контрол, най-добрият контрол за едно правителство на малцинството е през парламента. Слагаш ключови хора на комисиите в парламента, които могат да превикват министрите от това правителство на малцинството всяка седмица, колкото си искат, да проверяват каквото си искат. С други думи, може да се заложи контрол в парламента. Може да се заложи ясна времеви срок.
с изпълнение на ясна програма. Всичко това е възможно. Двете неща, които ние само казваме, че не са възможни, е да ги подкрепиме в първия мандат и да вкарваме техни министри в нашия кабинет. От там нататък контрол през парламентарните инструменти е абсолютно възможен. Те очевидно искат да говорят с вас. Борисов го повтаря, както и ГЕРБ, цяла седмица, за това, че това е стабилното управление на страната, заедно с Продължаваме промяната, но вие ги карате да се откажат от мандата си и в същото време разговор все още за това какви ще ви бъдат политиките, ако мандата стигне до вас и те трябва да ви подкрепят, не сте направили. Как тогава очаквате те да ви подкрепят? Точно аз това... Тоест тук подавате ръкавиците за това да имате среща лидерска? Ами това, което аз визирам е, че няма да стане през студията. Това няма да се случи. Сега ние не можем да изземем тяхната инициатива. Ако те искат да влеземе в разговор във втория мандат, какви политики ние с нашето правителство на малцинството бихме искали да направим в какви срокове, тяхна инициативата за такава покана, ние се отзовеме. Няма да казваме, няма да говорим за това или няма. И тази покана зависи от тях, когато искат да ни я направят. Не е казано, че трябва да се изчаква първи мандат, да се връчи. Ние знаем какво е това. Вие сте готови да се срещнете сега с тях, така ли? За да говорите за втори мандат, ние така ли? Ние през цялото време сме казвали, още даже в миналия парламент, че за по политики в Народното събрание сме готови да се срещнем във всеки един момент. Нямаме някакви ограничения. Ние вярваме, че в крайна сметка тук цялата работа е, няма как нито... Не вярвам, че ГЕРБ ще ни захаресват. Въпросът е, правителството, което ние ще сложим, дали ще постигне политики, ще свърши ли крайната работа, за която хората искат? Какво означава обаче втори мандат с участието на ГЕРБ, втори мандат, който вие да изпълните, с участието на ГЕРБ, но без техни министри? Примерно Габровски, такива хора. Не, ясно да се каже. Не с участието на ГЕРБ. Ние казваме, правителство на малцинството, ако искат те да подкрепят нашите политики, да ги подкрепят, ако искат контрол върху това правителство, има толкова силни парламентарни методи за такъв контрол. Примерно, ако имате шеф на финансовата комисия, той може да привиква финансовия министър непрекъснато да се обяснява в тая комисия. Значи ние нямаме проблем с контрол. Нямаме проблем да изразиме какви са политиките. Нямаме проблем... Как нямате проблем с контрол, като ние видяхме в начина, по който паднахте? Да, готови сме да поемем този риск, а особено ако знаем точно какви политики сме се съгласили и за какъв времеви срок. Защото това има две страни. Това обаче не означава ли да се настъпи мотиката два пъти? Реално. Това, което вие обяснявате, да, чертая сценарий, в който стигате до момента, в който се случва същото, което се случи с вас. Ами, ако се зададат, примерно задачата за еврозоната, между другото искам само да ги обясня, защото хората само чуват еврозона и Шенген и свикат те за какво говорят. Всъщност, Шенген, аз искам нашите малки компании, като изнасят, да не чакат една седмица пред Дунав мост, а и българите, като ходят в Гърция, да не трябва да се чувстват втора ръка европейци, да няма граници. А еврозоната искам по-малки лихви за всеки един от нас. Искам да няма КТП-2, да имаме страхове, дали някоя банка няма да се срупчи, защото нямаме европейски надзор. Искам да имаме глас, когато се взимат монетарните политики в Европа. И това са двете неща. Ако те кажат до този срок ние сме готови, примерно, аз вярвам, че между другото еврозоната може да бъде постигната следващата година. До лятото на до година или най-късно до края на другата година. От гледна точка на това къде се намираме в момента, това не изглежда много вероятно за нас като граждани. Ние се намираме в една политическа криза, която е пета поредна. Точно така. И затова единствения ход, аз, който виждам, който е разумен, е ако ние сме готови, Продължаваме промяната Демократична България, да поемем отговорността с втория мандат. И ако ГЕРБ решат, че не искат да влезат в посоката БСП, ДПС и ИТН, тогава следващата стъпка е логична, да кажат преди да видим дали да ви подкрепим или не, дайте да видим какви са политиките и какви са времевите хоризонти това нещо да се случи. И тогава да решат, искат ли да подкрепят правителство на малцинството или не искат. Но това зависи всъщност от политиките, не дали се харесваме един друг. Дали ще можем да свършим определена работа за определено време. ГЕРБ настояват обаче за сформиране на правителство с първия мандат. Настоява това да се случи с Продължаваме промяната Демократична България. Кое им дава тая увереност да настояват това да се случи в първия мандат при положение, че им отказвате? И зад въпроса ми, за да го обясня малко по-просто,
стои дали няма разцепление в вашата формация и дали няма кръгове в нея, които все пак са склонни да подкрепят първия мандат на ГЕРБ? Не, няма. Аз ще ви кажа, в нашия национален съвет решението беше 60-60. В смисъл нямаш един глас. Всъщност това, което трябва да се разбере, че това не е някакъв инат. Или... Ние просто 620 000 човека гласуваха на база на едни наши обещания и ние искаме да вкараме стандарт в политиката, че това, което обещаваме пред изборите, го правиме след изборите. Хората не трябва да се страхуват какво ще направим. Но това, което също казваме е, че нямаме пречка да влеземе в разговор за какво едно наше правителство би изпълнило и какви политики и какви задачи би си сложило във всеки един момент. Не трябва да се чака нищо. Ако те ги интересува, за да вземат своето решение за първия мандат, какви политики ние мога да постигнем, ние сме готови на този разговор. Кажете ми обаче, защото се чуват различни кръгове, Николай Събев, Христанов, говори се за заговор за сваляне на ръководство на Продължаваме промяната, както твърди Христанов. От друга страна, Николай Събев призовава за оставки. Знаете ли, това, което мога да кажа и съм щастлив, е, че една доста голяма група, ето ние сме всъщност 6 партии, имаме две неща. Направени сме от свободни хора, които обаче могат да комуникират. И да, прекарваме някой път по 4 часа в заседания и разисквания и дискусии, но накрая, когато ги осмислиме всичките неща, излизаме с една обща, координирана, цялостна позиция. И това е хубавото нещо да си част от нашата група, е, че никой не ти нарежда, никой не ти казва, ти просто го осмисляш и казваш, знаеме, че съединението прави силата в нашата си група и накрая през обща дискусия и осъзнаване излизаме с една цялостна позиция, която не е въпрос на групички или на хора. Но не отговорихте на въпроса. Не, няма никакъв. Има ли такъв заговор? Нито заговор, нито разцепление. Николай Събев, разговаряли ли сте с него след... Аз много, много уважавам Николай Събев. Той е много смислен човек. Всеки от нас получи разочарование, че... Той даже доста дари всъщност в спонсорирането на Продължаваме промяната. Това ще да кажа, че всеки един от нас получи разочарование от изборния резултат, но ние се видяхме след това, видяхме се заедно с Асен Тримата. Хубавото, когато си с едни свестни хора, че комуникацията върви и вървиме напред заедно. Няма, от моя гледна точка, нито разтепление, нито някаква различна посока. Това обаче, което осъзнаваме... Тоест, той оттегли ли това искане, което направи в пост абсолютно. Оставка на Асен Василев? Абсолютно. Не. Това беше просто изблек на първа реакция след изборите, според мен. Но това, което осъзнаваме всички, е, че ще бъде ужасно трудно едно правителство на малцинството. Ще бъде с ужасно тежка задача да направи... И само да не забравяме, че стоят и местните избори чукат на вратата, което допълнително осложнява ситуацията на едно правителство на малцинството. Абсолютно. Но също осъзнаваме, че са толкова големи националните приоритети, които са пред нас и толкова голяма тежеста пред цялата ни държава, че само е въпрос на отговорност да се направи тази стъпка. Ние не бягаме от отговорност. Мен лично не ме е страх, че ще бъдем свалени след още някой друг месец, ако такова правителство се сложи, защото аз знам, че приоритетите ни в България да бъде една нормална европейска държава. Да имаме бюджет с 3%. Между другото, това беше абсолютен фарс, което се получи сега с 6%. Асен Василев видя вчера само две грешки от бюджета, свали дефицита на 3.6%. Аз съм сигурен, че с малко още повече работа ние ще имаме 3% дефицит, ще имаме шанс да влеземе в еврозоната. Инфлацията, между другото, разликата между българската инфлация и европейската намалява със всеки месец. Бърз въпрос. Да. Все пак. Експертен кабинет абсолютно изключено ли е да подкрепите в момента? Да, аз това, което искам да кажа, че няма смисъл да повтаряме една и съща посока. Ние, което сме готови да предложим, е това. Правителство на малцинството. Малцинството във втори мандат. Но с ясна дискусия по политики, готови сме да говорим веднага. Ще има ли в това правителство на малцинството министри, които все пак, макар определени от мандатоносителя, да бъдат приемливи за останалите политически формации. Като ГЕРБ, например. Значи, ние... Защото вие казвате, не искаме техни министри. На скрити игри няма да си играем. Ще си играем с ясни, прозрачни политики, с ясни мандати на хора и сме готови. И тук е въпросът за контрола. Защото
всеки един трябва да е сигурен, че примерно на ГЕРБ подкрепата може да бъде изпълнение на определени задачи, еврозона, Шенген, до еди коя си дата, да имат контрол в парламентарните комисии, да изискват този контрол да се случва. Значи, това разделяне между изпълнителна власт и контрол на изпълнителната власт, ние сме готови да го направим, защото не ни е страх от нищо, защото при нас няма никакви задкулисия, от които да се притесняваме. Как обаче ще се случи този разговор при положение, че има жестока непоносимост между вас? Ами, това, което може да се направи, е имаме парламента, има на втория етаж зали, канат ни на среща, ние отиваме и почват разговорите. Не е някаква магия. И не въпреки е нещо това, много страшно. Вие съдите Борисов. Да, беше прекратено заради това, че той е депутат. Тоест, тук бихте ли направили крачка назад наново? Това няма нищо общо. В смисъл, едното... Това, което говорим в момента, е за държавническата политика, тя която е над всеки един от нас. Вие бяхте тези, които го арестуваха. Вие го съдите за негови изказвания. В смисъл, върви една не просто връжда, а недоверие между двете големи политически формации. Знаете ли, когато има недоверие, и то доверието няма как да се изведнъж да се появи. Няма и как. И вървим към финал на разговора. Да. Доверието се изгражда с успехи, които са постигнати в някаква в някакво движение, което е било координирано. И в случая ние, което казваме, нямаме си доверие, окей. Но ако има контрол в парламента, а има ясен мандат в изпълнителната власт от нашата си коалиция, без да трябва да се обясняваме кой какъв министър е, ние да заложиме нашата репутация на нашите си министри при програма, която е общо уговорена, с ясен контрол, това е пътя напред. Другото всичко е някакъв театър, който мисля, че българския народ се нагледа. Тук или си решаваме проблемите за хората, или не ги решаваме. Ние сме готови да предложим решения и не искаме да изимаме обаче инициативата на първата политическа сила. От тях зависи дали искат да влизат такива разговори или не. Добре, стана ясно. Това, което продължаваме промяната Демократична България са склонни да предложат. Благодаря ви за гостуването. По-късно.